Добър вечер, здравейте, колеги. Включвам се да коментирам интересен коментар под моя публикация от колежка. Сега коментара на кого е и кой точно коментар коментирам. На някой, ако му е интересно, да се зарови в коментарите и да разбере. Така. Няма да бъдем нито... Не сме били нито амеби, нито чехълчета и никога няма да бъдем. Нещо тако се коментирала колежката. Колежки, точно сме амеби и чехълчета, само че ще ти обада една работа. Не сме една амеба или едно чехълче, ами сме една огромна верига от иния такива. От иния такива точно и да. Никога няма да бъдем, няма как да стане, защото той отрича самите вас. Аз разбирам бунта ти, но не е тук мястото да реагираш бунтувайки се срещу нещо, което се опитваш да опровергаеш, а то е самата истина. Тос ми видеокоментар се опитва да каже, че няма как да избягате, намека е такъв, че няма как да избягате от той, което сте, да. Той с чехълчето, с амебата, да, намеква за връзката ви с природата, която нещо напоследък малко хора си спомнят. Ако ме разбираш и за той, че точно защото сте част от природния фактор тук, защото сме част практически, да, от природния фактор тук, да, нас могат да направят на нищо с технологията, което и се случва в момента. Освен той, не е причината само в технологията, ами в страничните ефекти, които се получават следствие употребата и разни други неща, де действат целенасочено. Говоря за технически устройства. Не сме били чехълчета, не сме били амеби, никога няма да бъдем. Точно тако сме били, точно тако с нещо се е тръгнало. И да, ако ние сме едно многоклетъчно същество, дето е низ от организми и същества, които го правят цялото него ефективно такова какво означава? Че най-вероятно заготовката, нали, откъдето се е тръгнало, е амебата, бе. Амеба. Най-лесно откриваема, най-лесно наблюдаема, както и да е. Не сме били и никога няма да бъдем. Сме и винаги ще бъдем. Точно е такос, което не знам защо в този момент на тебе не ти хареса то изказване. Защото ти сигурно смяташ като всичките, че аз нападам мислещата част от тебе, или по-точно като всички смяташ, че аз се опитвам да изкарам някой по-тъп от амеба ли? Не бе. Вкарваме като идея за основата. И не знам, що не разбираш нещата по този начин, ами ги разбираш по другия. Почва да ми писва, не сме били, няма да бъдем. То хубаво ти писва, ама ти писва от друго. И освен, че сте били, няма и как да не бъдете. Повтарям пак. Намеквам за природния фактор. Или човешкото у вас, ако си сериозна в коментара си, че не сме били и няма да бъдем, аз започвам да се чудя с човек ли комуникирам или с нещо, което прилича на човека, ама е робот. Защото, че няма връзка с едноклетъчен биологичен организъм, може да твърди само робот, макар че и те имат друга тема. Благодаря за вниманието. Коментар на коментара. Ще ме видите пак.